Повече от 2 десетилетия проучвания са събрани в новата интерактивна мултимедийна експозиция „Аладжа манастир. История, легенди и загадки“. Тя беше официално открита във вторник вечерта в сградата на музейния комплекс. Целта на проекта е чрез съвременните компютърни технологии да бъдат представени по достъпен начин откритията на българската археология и в частност историята и изследванията на средновековния скален манастир. Проектът е част от дейността на Асоциация Шкорпил за популяризиране културното наследство на братя Шкорпил и се осъществява със съдействието на Регионалния исторически музей във Варна. Находките са малко, писмени сведения няма. Ние трябваше на база на проучванията, на база на догадките, на хипотезите и разбира се, използвайки компютърните технологии, използвайки възстановките, художествените, историческите възстановки, да представим миналото така, че то да стане достъпно, да стане ясно историята на този манастир, да бъде всеки един посетител, който няма специални интереси към археологията или пък децата, да се запознаят по един такъв атрактивен начин с тази история. Текстовете са на 3 езика – български, руски и английски. Валери Кинов е категоричен, че проектът в този вид е само началото и може да бъде разширяван в много посоки. Системата позволява да бъдат включени и компютърни игри, като се предвижда да има и търсене на съкровища. Проектът цели да се развие културният туризъм в региона.